Яка живи, почели бяло, отидеш, десь ти вилетяло, не видяли бащини ми двори и не чули майка да говори, не видяли бащини ми двори и не чули майка да говори. Що ли прави моето чечено мило? С чужди хора, чужди приятелило. Ти кажи, хоче ли бяло? Жив и здрав, че дух си ме видяло. Ти кажи, Богина, мъничко остана, не прищава с него да се върна, майка да прегърна, не прищава с него да се върна,
пише и чете, и момиче, и момче, първокласниците днес ще празнуват и танцуват. Уважаеми зрители, баби, дядовци, родители, настанете се удобно и усмихнете се. Добре дошли в Букволандия! Ученикът всички изпревари, пръв направи се на есен, дневния режим чудесен. В точки първо, второ, трето, всичко е написал, но едно е само лошо. Сложил е в режима точка 6-та подред, учене от 3 до 5. Вижте Юлко как от новия урок е потънал в размисъл дълбок. Хайде, Юлко, стига плака, само урока продължи. Виж, букварчето те чака, то за всек тъжи. Буква Р ми много пречи. Нека тая буква смахната, бъде в този миг премахната. Ще откъсна от буквара буква С. Буква Т ми много дразни, както други разни. Не така, така не бива. Някога ще го раздеш. Всички ще те подиграват, че не можеш да чувстваш. Ще отида да играя, вкъщи няма да седя. Искаме се да изчезнат всички букви до една. И букварчето го мраза, ще го сгазя. Ето на! Виж, наистина го сгазя. Юлко, може ли така? Буквичките ги почитай, никога не ги тъпчи, да ги назовеш, опитай азбуката научи. Момчето ме разбрали или още се съди. Буден ли си? Виж, с пакът е прибит. Хубаво е да поспи за урока, има време. Докато спи, няма да прави деби.
едно подари. Това си ти, Илко. Че ще се правят предлагане слуга. Аз слуга, а ще има ли игри? Че какви игри? Нашите щата само се мърсилова. Не искам без игри. Отивам си на пони. Мой слуга оставаш ти. Няма ли да помогне някой? Помощ! Кой изпаднал в беда? Аз, а ти кой си и как ще ми помогнеш? Аз съм малко детска селяк с минет, през прозорците в училище не обичам и долата с децата аз обичам. Слушай, Илко, това листче е скрита тайна, така да се освободиш от злия цар на Зеланд, но трябва сам да си го прочетеш. Ще научиш всичко за царството на букви. Но аз не мога да чета. Ти знаеш, кажи ми. Зная много ти кажа, че вечно ще си род на злия цар на Зеланд. Трябва сам да извървиш пътя на буквеното царство. Ох, съвсем се обърках. Букланди ли беше, не знам.
Чачи, чува ли си за царството на буквите Букволандия? Виж ме как могъщо свеча на небето и слъчив прогонвам нощната тъма, огрявам хора, планини, морета и всеки кът от нашата земя. Разбира се, че съм го виждала. Сега ще ти разкажа. Буквеното царство е приказно красиво. Най-големия му град се казва Азбука. В него живеят обикновени жители, 30 букви. През целия град минава само една улица. От дясната страна живеят гласните, а от лявата страна са мълчаливите съгласни. Всяка буква си има свой собствен дом. В самите покрайнини на Азбука се намират незабележимите препинателни знаци. Благодаря ти, Слънчо. Вече знам всичко за буквеното царство. Да имаше някой да ми помогне да намеря пътя към него. Повикай феята за крилница на буквите. Фейо! Фейо! Здравей, Илко! Аз съм феята за крилница на буквите, че ме повика и аз ще ти помогна. Дай ръка и с мен ела. Бързо! Буквеното царство е извършено коварство. Цар Марзелан с пъклен план скара сутринта. Гласните са съгласни и сега на тях има кълка. Я ме вижте, аз съм я. Все отзад ли ще стоя? Ядет вече ще съм ясна, тя с подредба е несвясна. Стройна от този час най-отпред ще крача аз. Всички подир мен вървят. Гледай, че сега драка роби за кълка. Тихо! Как не ви е срам? Що заглъчиш шумета? Буква я чете добре и сама ще разбере. Смешна пред всяка дума да се мъдри важна. И в буквара, и в албума. Все да ти се пречка тя. Аз го... Не искам аз така. Щом въртите самичка, ще си пиша вече всичко. Стигат ми и ум, и сили. Прекратете тази препирня веднага. Буквички сте умни и това не ви приляга. Аз го пих, признавам. Нямах мяра сред тях. Ще си сядам, обещавам. Пак ще ти където бях. Щом ли клиентчета държи на първо място своя знак, нека в нашата държина буква я се труди пак. В царството на буквите стоя и от цар Марзелан не се боя. Вече мога да прочита листето, което ми даде врабецът. Азбуката научи и знай, зоб от камък ще си трай. Внимание, внимание! Феята на буквите кани всички в свой дворец. Сложете си туалетите, скочете си в каретите, оставете тези строги костюми, скучните думи и погледа бял, елате на бал. Входа на дворец е отворен за всички, за тези, които още вярват чудеса и за онези, на които им се иска отново да повярват, че грозното патенце ще се превърне в лебед, че спящата красавица ще се събуди и ще срещне своя принц. За всички, чието сърца са изпълнени с любов, светлина и надежда. Елате на нашия приказен бал, повеселете се с любимите си герои, повярвайте щастливия край на всяка история. Дран! Стига разтребава мосвали хората. Те вече бягат приказките. Моля те, иди се с добро, не разваляй нашето чудно тържество. Дето стъпиш, правиш бъркотия. На мене не ми минават тия, понеже много ме ядоса, ще остана тук на път, и сега всички ще омагиосам. Друга вече там, днес в приказки ставали, през могили господари,
преградици и чудета, преди санки и коснета. Чухай ветре смети ги от досадните им книги, размени имената, страницата и страната. Тези всички да ги изоставят и децата да забравят. Тези приказки и песни, безскучени и безинтересни. Гръби и вълни трещете, празника ще развалете. Това, от което се страхувах, се е случи. Само ти, Илко, имаш сили да развалиш магията. Ако помогнеш на героите да открият сами от коя приказка са. Пипи! Пипи! Събуди се! Извикай я пак нещо. Пипи! Пипи! Събуди се! Кой наресва с синички своето лице и началника с парички и добро сърце? Кой на своята тераса номер се държи и умее да наглася хубави лъжи? Кой? Lepota Efraimova Ити, дългото чораче, пики, дългото чораче. Моето лице е с слонички, имам чанта с парички и добро сърце, а в дълбоката река цъфваме и така, и дърво за лимонада имам под ръка. Със своите бели почвам от зори. Сетих се, че има и друг, дето прави се на куп бели. Сещаш ли се кой е той? Патилане! Патилане! Всички чакам с интерес, но знаете още днес как ще бъде баба стрес. Гущери лази из тревата, баба скокне на скалата. Решихме да поглезим баба, чай свалим от сините джаба. Топало да го пие, за да разграва. До огнището топичко тя да стои и като Богданка да вика премък от мък. Браво! Премък от мък. Мамо, тате, бързо и се захващайте за работа. Ние се между ми косим, че когато сняг забръскаш, то ще чиним низи мъска. Познахте? Това беше Богданка от приказката Мързелива Богданка. Ще поискам срам, не срам, аз от мравчица една, малко жити ми е зранца. Ще поиска сама знам, няма нищо да ти дам, ти дори си нямаш къща. Се пускат си пейс, лекомислено си вейс, чакат се да те го стават, работа ли е певец, ти за мен си мързелив шторец. Бабо мравки, не разбираш песента, за мен е всичко, да със своя нежен глас веселях ви пях за хлас. Пях полята, пях житата на сеячи и жетвари, а по пътя към Златица намерих дядовата ръкавица. Там на топло бе се скрила плаха заешка душица. Това са Щуреца и мравката от приказка Щурец и мравка. Аз съм заседногорски, скрито по лоши думи хорски. Все са морени подплашен, чичам се по пътя прашен. Ту ме дигне хитрата лисана, ту пък рошава мецана. Да се скрия где не знам, ах, на зреща ми вълчам. Аз съм страшен психопат, цар на приказния свят. Аз съм страшен психопат, цар на приказния свят. 3% 3 брателенца, където пашленца.
Нека сикаш губи свити, мислям, че са скрити. Глад ме гони най-голям и като фляшка чакам сощите зъби тракам. Стой, гладен съм, ще ти изям. Не дей, Вълчо, ми изяжда. Ако ми изядеш наследството ми, кой ще го паси? Какво наследство? Когато ти видя първи път, нямаше нищо. Сега ще ти разкажа. Станах майстор. Майстор на какво? Ами на кукли. Правих червени шапчици, като в нея приказ. Защо продаваш? Сега ще ти ям. Добре, Дев, изяж ме, но първо ме намеди един пастир. Пастир ли? Защо че? Че кой ще пасе стадата ми? От куклите припечелих много пари. 2 ракли жълтици. Накупих 100 овце. Само 200 за 3 години ги отворих, а после продадох половината. Защо продаваш? Сега ще ти изям. Продавах, за да купя крави. Продадох им чак половината, за да купя кози. Сега по моите паси ще прикат агънца, теленца и козли. О, зайко, колко съм гладен. Стига, не понасям. Ох, изяжме, щом си толкова гладен, но първо ме обещай, че ще намериш един пастир. Че утре съм да ти ям. Виж какъв си малък и слаб. Хайде гузите на стаята си. Ти ще го пасеш, аз ще го ям. После ще отида на гости. Стрижка, хитата, лисичка. Колко се радвам да те видя, Вълчо, нали наистина ти си вълкът? Не. Лъжно, ти си вълкът. Ти ще отидеш по оная пътечка и ще стигнеш в къщата на моята баба. Ще я изядеш, ще й сложиш очилата, ще се скриеш по чоргана. След това аз ще дойда и ти и мен ще изядеш. После ловеца ще дойде и ще те гръмне в корема. Не ми се замесва в тези истории. Първо, не ям бабешко месо. Второ, не съм вълка. И трето, не искам да ме гръмнат в стомаха. Ех! На небето ясни звезди, мразни, вълча опашка, ха-ха-ха-ха-ха, хи-хи-хи-хи-хи, болен здрав носи, колко съм хитра и умна, никой не може с мен да се мери. А колко обичам пиленца и яйчица, доброто глупаво косе босе, само ми даде всичките си яйчица, защото го излагах. И виждам врана на дървото, сиренце намерила и тя, но не и за нейната уста. Сега ще я накарам да попее и да завесели хорските деца. Сиренце тя ще изтърве и моя мила ще го изяде. Хем съм хитра, хем съм красива, хубостта ми ме опива, а какви очи имам, ясно светят, всичко виждат. Ами крачката, това е не крачката, ами вретенца.
на най-хубавата ми опашка. За своето непослушание заслужва наказание. Виждам, че се изгубил в гората. Аз ще ти помогна, знам къде е твоята родна полянка. Имай вяра на Леля Лисанка. Добре, щом с мама пачета сте познати, като цвят май на тебе приличам. Глупаче, да си чува, че тази Лисана събира пужда нова няма? Ти не знаеш ли, че тук никой е патен тук? Не говори. И на зле можеш ти да си изпатиш. С непознати аз никога вече. Тръгваш мен да те водя в къщи. Не, вече ми е ясно, да вървя с непознати е опасно. Браво ти, вече май. Бял ти се май си умняло. Комарисайки трябва да почини и падна в капана. Имам аз мъдростите на много добринки, за всяки аз на нищо говоря, от бедата се изграби, но милата ми дружка тъс до нас забрави. Благодаря ти, Ешко, че се появи на време. Измамата на Риса ти разкри и от злите и лапи ме спаси. С приятели е весело на този свят. С приятели си най-богат. Кой приятел се обича, кой самичък не срасте? Цар Марзелан! Цар Марзелан! Само стана тя каквато стара. От сърце ще се разкая, ще обещая, че вече няма да се леся при къцля. Тя чудесен. Браво. Виж колко е дали да не го поканим да се повесели с нас. А как ще разберем дали това не е преструвка? Ще изпитаме цар Марзелан и ще разберем дали наистина иска да станем добър. Ако желаеш да празнуваш с нас, ще ти помогнем да станеш добър. Искаш ли? Искам. Ние ще ти казваме гаданки, а ти ще ги довършваш. Който не работи, ще яде. Не. Който не работи, няма да яде. Който не работи, няма да яде. На лъжата краката са дълги. Не. На лъжата краката са къси. Всяка лъжа се разкрива. А сега трябва да отгаднеш една гаданка. На бяло поле черно семе сеем. С очи го берем, с ума го медем. Що е то? Сещи за книгата. Да, книгата е. А знаеш ли с какво се пише? Знам с букви, но не мога да чета. Щом вече си добър и не те мързи, азбуката научиха да всички буквите да съберем и на цар Марзелан азбуката да дадем. Ще го обучат. Буква А се пише ало, буква Б се пише бяло, буква Г се пише цяла, буква Г се пише гара, буква Д е за добричка, буква Е е за елчичка, буква Ж е
ще хвана за ръчица и ще ги заведа в азбучната страна света. И да, първата гласна стои Б, първата звучна съгласна. С Б започнем да слицам, името България излицам. Б научих вечер, Ф повтарям всяка вечер, С В започва думата връбче, той е въргала като момче, скачала аж наклонил балкон, с нас дружи през всичките сезони. Аз съм слушат много жици и по мене кацат птици. Слънце, пролет, дощом блика, всяка с радост чува. То само не може. Не може да чете. Нужна му е грижата. Голяма. С буква Д. Добър, дай ръка. Иди. Добре. Викам силно буква Е. В гората Сехо отговаря планината. Е буквата на Ешко Бешко, той се да вижда бавно, тежко, тежко. А пред враговете сви застава и с бодолите още се спасява. Жу, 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 пчелари има тука, не буква за жужука, а край реката жабата се забурдака, тя там цял ден си хвака. С буква Ж и жирафа се гордее, той в гореща Африка живее. И е толкова голяма, че по-висок света от него няма. Златно съм, съгласна съм и идвам при вас. Почват с мен безброй звездички и разпръсквам аз искри, да приличат всички точно на числото 3. Злата мъдрост с мен се не е запомни. Добра дума ти кажи и злото тя ще победи. Злото забравете и добро правете. И съм иска малко вовче и на всички да съобща. Аз съм гласна, интересна и записана съм лесна. И игра, сетих се и за игла. Тя е на морна работлива и след игра дрежка. Та съм и зашива. Познават ме дете и майка с перченце като запетайка. На мене ито ми е батко и името ми е и кратко. Като детската градина също бубичките имат чудна къща. Там са народени във веришка, а тази къща се нарича книжка. Мъничко съм хубавелче, на крачето с ченгелче. Погледни ме ти, детенце, аз съм чашка на лаленце. Започва думата мама. Мама значи обич най-голяма. Затова най-много заслужава обич и от нас я получава. Непослушно, неизбрано, неуметно, неизбрано, нетрусивена, нечетена, нахането и ще стане миг прибрано, непослушно и избрано. Всеки мъчугар желая смет до късно да играе, да ми годи тръпка, като 8 кръга тръпка. Уморена от игри и жмички при мене за почивка идват всички. Аз съм Пейка с 2 кръчета, сядайте момичета, момчета. Не съм маничко моряче, но брачичка с байраче. А утре в океана аз ще бъда капитан. С моите малки гъсочета се разхождам край поточета и помните всяка гъска каза, когато съска.
Пише се, опомнете, щом задухат силно ветровете или дът върху реки полази, шалът стопа от студа ни пази. За буква що се всеки сеща, щъркела такава буква има. Щом пред малци тръгне баба зима, всеки с радост щъркела посреща. Вземем ли от буква на чертички две и ако към тях прибавим колелце, как ли тази буква се нарича, щом на други две прилича? Буква Ю, канти от юни, южен вятър и море и юни. Пише буква Я, но е много трудно тя. Ябълките с буква Я започват на пазара, с радост ги посочват. Капвайте ги да жълти и червени, да сте здрави, бодри и засмени. Буква Я пристига най-накрая. Всички букви в азбуката зная! Браво! На буквеното царство дойде и края. Голям съм и всички букви зная. Мили мои татко и мамо, вашето малко дете стана от този ден вече голямо. Дядо и бабо, вашето внуче може днеска само след като всичките букви научи да не напише писмо. Скъпи буквички, добри, гласни, съгласни, всички сте прекрасни, да се хванем за ръце и да тропнем хорце. Мечо после е наред. Приказките обичат, но за Маркови не. Лиза ще чете в недели само вкусни урок за петлета бели смели и за страшния гасок. Богу шарено букваче, ти завърши първи клас. Много учителя паче и читанка аз. Седнете се. Внимание, внимание, макар да нямах намерение да спирам той чудесно представление, но стана време да се разделим и страстите си да успокоим. А в празника чудесен, надявам се интересен, участие днес взеха. В ролите видяхте буква А Валерия,
Штурчето Михаела. В ролята на майката видяхте Маги. В ролята на Къмчо Вълчо видяхте Ники. В ролята на цар Марзелан Алекс. Фея Анджи. Коси-боси. Патенцето Вики Радослава. Илко Драго. Пачуан Себастиан. Бешко Димана. Червената шапчица Цвета. Буква Я Вики Дойнова. Най-усмихнатия гласотай бях аз и Мрава. Браво! Най-грамогласния и усмихнат глашатай сред тях бях аз, Дани. Браво! Уважаеми гости, усмихнатите глашатаи сложиха край на нашето тържество, на нашия празник, но нашето пътешествие в страната на Букво Ангел още мъничко ще продължи. Мили деца, за днешния празник съм ви приготвила една изненада. Това, което сега ще ви раздам и ще държите в ръцете си, е моето послание към вас. В него се крият два ключа, с които може да включите всяка книга. Кои са те, ще разберете, след като сами го прочетете. Ще трекаме. Тук ти нищо. Що те странно ги раздам. Дария Илиева, Дария Добрева, Дани, Вери, Виолета, Вики Дойнова, Вики Радославова, Валерия, Анджи, Алис, Алекс, Света, айде, почни първа. Те не са го виждали, сега за пръв път го виждат. Слушайте, Цвета, пак. До тук. Вики Дойнова. Браво, значи. Браво, значи за това, че учен си, а не ук. Ключ държиш. Продължавай. Държиш към всяка книга. Азбуката е това. Друг кой ще продължи? Давай, Михайла, имаш? Имаш ключ, но той не стига. Маги? Чия ключове са два. Разум. Двата се постигат. Дария Добрева? Умият ги виждат.
Кои са? Азбука и труд. Азбука и труд. Това са двата ключа, с които ще може да отключите всяка врата. Сега вече можем спокойно да напуснем царството на Букволандия и да се отправим в царството на Ни-Ги-Те. Хайде, момичката са следите. надявам да ви е харесало. Те положиха много усилия, много болни деца имаше. Заместваха се и в танците, и в думичките. В последния момент се наложи някой да учат думички. И затова аз сега ще дам възможността на госпожа Маринова, директорката на нашето училище, да им връчи вече грамотите. Мога да чета и пиша, с които много се гордеем, защото абсолютно всички от нашия клас се научиха да четат и пишат. Преди да поднеса грамотите, уважаеми гости, уважаеми малки
прекрасни ученици от първия клас. За мен, а надявам се и за всички присъстващи тук, беше силно удоволствие да съпреживеем това вдъхновяващо и вълнуващо тържество. И видяхме всички, че изключително добре се ориентирате в буквеното царство и в тази необятна страна Букволандия, но има и едно царство, което се нарича детство, и аз ви пожелавам всеки един миг от вашето детство да бъде толкова вълнуващ и вдъхновяващ, колкото в този момент показахте. Желая ви да растете все така лъчезарни, с такива грейнали и светнали очички, и в мен се поражда един оптимизъм и една надежда за децата на България и въобще за България, че растат едни знаещи и можещи ученици. Защото за една година те не само са усвоили азбуката и вече могат да извършват тези процеси, кодиране и декодиране чрез тази сложна знакова система, каквато е езика, но и видяхме, че под ръководството на своите учители са станали едни големи таланти, танцори, певци, актьори, и аз ви пожелавам да продължавате наистина в същия дух. Благодаря на госпожа Великова за грижите, които полага за вас, за цялата всеотдайност, за опита и знанията, които ви предава. Благодаря на госпожа Мария Вълчева. Благодаря на моите колеги и на моя екип, на госпожа Никифорова, госпожа Иванела Керанова, госпожа Христина Нанева, за това, че сме единни и обединени в дейностите, които заедно случваме с нашите прекрасни ученици, и благодаря на вас, нашите родители, за това, че сте наши съмишленици в нашата обща полезна кауза, каузата за децата на България. Благодаря. Сега, Александър Стефан. Алис Мехмет. Анджелина Николова. Валерия Каменова. Виктория Дойнова. Виктория Дойчева. Виолета. Браво! Тя отговаря за тях заради това. Гергана Пейчева. Гери. Димана Танасова. Дария Добрева. Дария Игиева. Драгослав Петров. Имран Севиров. Магдалена Рачева. Белиса Жекова. Микаела Лузева. Николая Танасова. Браво! Дай им стила, които да учат. Себастиан Петерсен. Браво. Серкан. Теодора Иванова.
Валя Тошкова. Цвета Георгиев. Браво на Цвета. Браво. Аз благодаря ви най-накрая. Искам да им раздам вече и учебника, по който от тук нататък ще учим, защото букварчето го оставихме в кашона. Първата читанка. Браво. Чето има затруднение от обжоба. Има затруднение от обжоба. Срамота, майка. Благодаря от наградата и от името на всичките на госпожа Керамова, която Красиви неща. Какви красиви. Ти къде си? Един по един не се блъскайте. Айде да ти кликаш, мамо, това са за картите. За тебе съм взела. Ела да ви Миша има за тебе. И не лома, твоята буква, Миша. Миша, твоята буква трябва да вземеш, не е буква Л. Не е М, Михаела. Ага, не е тази буква. Аз имам